Уважаеми колеги, ще пристъпим към полагане на клетва от новоизбраните членове на Министерски съвет. Моля да се приближат към трибуната за полагане на клетва. А искам да изкажа от своя, надявам се от ваше име, благодарност към служебния кабинет за усърдната работа и за това, че уважаваха парламента и взимаха участие в парламентарния контрол. Благодаря ви. Моля да повтаряте в купон след мен. Заклевам се в името на Република България. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституцията и законите на страната. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия. И във всичките си действия. Да се ръководя от интересите на народа. Да се ръководя от интересите на народа. Заклех се. Заклех се. Колеги, ще изслушаме химна на Република България и на Европейския съюз.